18-то училище Уилям Гладстон в София е едно от най-реномираните училища не само в столицата, но и в цялата страна. Първи въведохме изучаването на източните езици, японски, китайски, корейски и арабски в задължителната ни програма след 7-ми клас. Това, наред с невероятния педагогически състав и отличната материална база, ни превърна в едно от най-предпочитаните училища за учениците от цяла България. През 2017 година получихме статут на иновативно училище. Стартирахме с така наречения експедиционен модел, в основата на който е отговорността на учениците към собственото им образование, към природата и осмисленото й опазване, развитието на творческото мислене, екипната работа и сътрудничеството, емпатията и уважението към другите. Закономерна следваща стъпка за усъвършенстване на иновативното ни пространство бе откриването на най-модерния училищен STEM център в България. Основата бе поставена с финансовата и моралната подкрепа на Фондация Америка за България. От самото начало и по целия път до тук наш доверен партньор и приятел е фирма KCM, на която поверихме изграждането, оборудването и поддържането на цялата модерна технологична база. Така израсна това изключително полезно иновативно пространство, в което заедно, ученици и учители, говорим на един нов език – езикът на бъдещето. Образователната среда в центъра отговаря на всички съвременни тенденции, изисквания и мерки за безопасност. А декоративните елементи и цветовата гама демонстрират креативност и творческо мислене за проекти с функционално приложение. Атмосферата в коридорите също е различна от стандартната и предразполага към обмяна на идеи и творчество. В нашия STEM център има кабинет по физика и астрономия, в който се провеждат заниманията по роботика и 3D моделиране. Лаборатория по химия и опазване на околната среда, снабдена с най-модерното дигитално и техническо оборудване в областта на природните науки. Лаборатория по биология и здравно образование, разполагаща с подходящ софтуер и приложения за работа в добавена и виртуална реалност. И кабинет по приложна математика и програмиране, където се провежда експериментално дигитално STEM обучение по различни предмети. В самото учебно пространство е обособен кът за креативна екипна работа и обмяна на нови идеи. Благодарение на модерната техника, този център провежда обучение в областта на STEM науките, 3D моделиране, занимания по роботика, проектно базирани обучения, дори обучение в областта на хуманитарните науки. Всичко това и даде основание да преминем границата и да превърнем това място в мултифункционален образователен център, който предразполага развитието на потенциала на училищната общност и отговаря на изискванията на съвременното общество. 5 години работа в STEM средата дава видими резултати в постиженията на нашите възпитаници и начина на преподаване на учителите. Заедно предизвикахме себе си. Всеки учебен ден, всеки учебен час ни доказва, че сме поели в правилната посока. Горди сме с нашия STEM център и винаги сме готови да го надграждаме за любимите ни ученици.